Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем GTA 5 онлайн и ще направим едно много яко LTS-че. Освен това не забравяйте, че това видео е подкрепено от ZombieG и може да използвате промокода PACTA TECH за 3% отстъпка на всичката техника и освен това промокода PACTA за 10% отстъпка на всичко останало. Казва, че ще дойде към 8.30. Ще ви бия, Леслави. Казаха ни, че сме слаби. Да видим тази работа, бе. А, защо съм на ръба, бе? Ще падна. Ще падна. Така. И айде, лети, лети. Пустиняка полетя. Олиле, олиле. Тука всичко умря. Чакай сега. Стой далеч от мен! Чакайте, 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 че стана много зле положението. Положението стана много зле. Уу, точно до мен! Не! Изчезни! А, това се чупи! О, това се чупи! Леле, бийте ги! Бийте ги, защото те ще го щупат! Ох, благодаря ти, спаси ми животеца! Love you! Крадете се суасайдна! Той го изпердаших! А това е много яко! Много як е от тия си, много много опасен! Не! Аз убих някой! Как бе? А сега ако го оцеля, не. 3, 2, 1. Не успях. Ух! Смачкаха ма! Не! Живей! Живей! Живея! Охо! Йес! Хайде, хайде! Не! Браво! You saved me! Мега яко, ама мега, мега, мега трудно. Няма, няма, май няма го направим, не знам. Твърде много са. Твърде много са. Не! Мой човек! Съм убисен. Съм убисен, останах сам срещу всички. Това фейер ли е? И в този момент аз приключих. Инстаграм. Ако не си ме последвал в Инстаграма, качик на стори. Сега го няма да е. Ама там качвах, когато бях. Колко стрима ще бъде до 21.30. Здрасти, Васе, здрасти мен. Аз се фраснах в бялата кола. Ми, дайте. Да тръгваме. Хайде, крадец. Вече един се самоби, леле. Еми, let's go. Да го потрошим. Целта тук ни е не толкова да ги убием индивидуално, колкото да им щупим основата. Мене само веднъж май му целиха. Ами добре, потеглям за втори курс. Малко опасна игра, играя. Така, ама много малко щупих. Хайде, още един се самоби. Аз си сменя колата обаче за всеки случай сега. Ти си най-мерси, мен, лов за теб! Кога ще има стрим? Следващия стрим ще бъде в петък. А, останаха само тримца. Изи пизи. Те приключиха по-бързо и от нас. Хао, бум! О, сега аз мога да приключу обаче. Не! Йес!
И за нея държа до някъде, защото ми е важно да не ми забива, да не ми дърпа понякога и да. А пък за слушалките заради аудиото, защото аз обичам да чувам хубав звук, а не някакъв гаден. Така че затова единствено държа на тях, па за клавиатурата няма значение и тук що ме смаза Алекс Чуи. Ау. Пак ще се качим бялата. Хайде. Давай крадец, да политаме. Армията. Излита. Сега. Е, бати фела. Щупих най-долната част. Защото не се засилих нарочно много силно. Това пък обаче ми изигра лоша шега. О, един вече умря. Нещо не умряха много. О, как го изтърбуши. Е, сега аз ще изтърбуша някой. Ето го. Падна ли? Падна. Сега обаче аз мога да умра. Газ! Газ, ако му ударат, умирам. Не! Хиляда пъти му удариха. Прожи ми ефтина бежича мишка, моля те. Бежича мишка не ти препоръчвам. Първо, защото като играеш по някой път, например игра като Dota и CS и като ти угасне някой път за батерии, ще ти хареса. Второто е, че те бързо се развалят. Оу! Какво направих аз, бе? А! На две... На една гума! Ужас! Хайде, един остана. Кой е той? О, фаерче! Защо? Идвам за теб, но ти вече май умря. О! Какво комбо направихме? За жалост не ни се получи много добре. Може да е по-добре. За игрите до 100 лева компютърни. Ами аз ще си взимам тая Wolfenstein. И... Къде отиде той, бе? Аха. И може би... Dirt или Уръсът, Ралито. Какво стана, умря ли? Тая врата изхвъркна. Късметлия. О, да. Много голям късметлия. Е, сега вече обаче. Не трябва да имаш. Не, пропаднах. И има още 3 минути. Ще го изгрифаме. Ще го изгрифаме. О-хо! Здрасти, файерче. Не. Ама аз ще умра. Аз още малко се полигая, вече започнах да зеквам. Ще умрам. Защо да няма взимам? Има ли някоя... Вау, къде чакай, изхвърлих. Чакайте, чакайте, та клас е за мен. Хайде, само един човек остана. Размажете го. Само вратите си къртим. И той е застанал на баси лесото място и не можем да го бутнем. Ай, много нагоре. Крадец, успя ли? Почти. Ей сега. Ей сега ще му дам на него да види. Ела. Няма ли засилка. Добре, все пак му сманихме доста арията. Айде! Хайде! GG! Какво ще направим сега? Да видим. 230 фоллоуера, хайп! Ако някой не ме последва да го направи, тък му ще ви идват и известия, тък му ще си взема и партньорството, възможно най-скоро. Тук малко избързах. Изключително добре мина първия скок. Това ще заболи, това ще заболи, доста ни изгрифа. Чакай, не трябва да седим един до друг. Килърче! Ти си мой. Какво? Добре, къде се губи? Все тая. Ето. Къде си, бе? Ама ние се задържахме доста повече. Май, не. Зависи. Аз нямам базука. Разкатия тази базука, дайте ми базука. Чакайте, че не трябва да се качвам много нагоре.
Крадец! Не, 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 не! И се хлъзнах. Чакайте! Адреналина се покачва! Йес, оцели го! Дали той ще успее да скочи? Да, прави го, но не успява! 10, 6, 5! Гръмна го! Пази се! Пази се! Не! Йес! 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 Айде! Оооо! МЛГ! МЛГ! Права крадец! Животно, изпотих се! Ух, какво напрежение! Това беше брутално! Това беше много яка попея. Браво! Сега съм във вода! Чай са, искам да видя! Той фаерчето 698 ранг! Какво да кажа? Той ще ме разбие на в едно. Ето сега идвам за вас! Идвам за вас! О-о, сега обаче вие ще дойдете за мен, нали? А, никой не ме оцели. Браво! Браво бе! Изпотрепахме ги, останаха само 4-ма. Браво! Направихме ги тука. Четера сме на колата за всеки случай. Ще взема жълтата. Чакай! Ух, леко те ударих. Съжалявам. Те не гледат от тук, те не гледат от тук, те не гледат от тук. Аз качам, аз качам! Целя ли някой? Не. Мисля, че минах през един-два, обаче не умряха. И... ето сега! Оо! Това го стринах стабилно и фаерчето загина! Останаха само двама, Васето и Спартака. Опа, опа, опа. Уцелихме в това мое чакане. Спартака умря така, както и аз умрях. Да мина натам и оп, айде. Паника. Не, по-скоро не беше паника. По-скоро беше опит за... Are you Russian or German? German? No, I'm Bulgarian. А! All of you, where are you from? Мачкаме много ясно. Чакай, чужденец има на стрима, лоли. Ще има ли на League of Legends? Неп. Олафи! Е, прелетях! Защото гледам дали ми пише тос. How old are you? А брат, ти са си българин и ми се правиш. 18. Саша ме тровате, нали? Васето умря ли? Какво стана? Yes! Match winner! Oh да!